казал паролата? Ами, хора, здрасти. Получи се... Хора, аз ви показах за малко да си покажа паролата на клип. Получиха се малко фейлове, защото... Да, защото си показах паролата на клип. Защото Павел падна като ретар. Ами... Да, кой го казва? Да, кой го казва? Антуан се пърли още в началото на играта. Защото се опитах да отида до мида. Ами опитал си се от две блокчета. Ага, от две блокчета, изведнъж. Няма да знам. Добре. Бяха 3! И не си можал да скочиш 3 блокчета. 4! 4. Нали първо беше 3 и 2. Какво си измисляш? Още малко да не кажеш 100. 100 блокчета бях. Добре. Да знаете, че Антуан някой ден ще го банна. Помнимат се мой съпруг. Или пък ще те изгоня от клана на Clash Royale. Да, хора, да знаете, че може да има клип на Clash Royale утре. Ако Антуан е съгласен да играем такова. За двама човека. Всяко време. Да играем на такова. Как му беше името е? Където сте по двама човека и се биете с другите. Да, Clan Battle. Към колко да се разберем? Утре го има, де. Де, то ще го има. Анта, към колко ще играем? Не ми е знам. Мале, много яки неща. Нямам думи. Направо повладях човек, направо много са хубави. Особено TNT-то. Да. Човек Иван тук ли е въобще? Не знам. Проблемът е, че не мога да видя, защото снимам клип. Значи. Човек! Хора, вижте какво се случи. Аз съм терорист. Терорист ли сте? Терорист? Така ли му се вика? Иван е АФК! Къде е Иван? Човек Иван е тяхната страна. Иван е АФК, аз ще му взема нещата. Благодаря за стрелите, благодаря за ябълките. Благодаря за TNT-то, благодаря за запалката. Хайде. Палка! Първият човек убил човек. Ама Иван е бил друг отбор. О, боже. Помислих се, че от нашия и си викам. Как направих първия кил, че само гледам Иван от зелените. Иван се... Що дървото гори? Ами, защото съм терорист. Ще видиш на клипа. Терорист! Антуан, що ли си направиш канал? Ами не знам как. Не знаеш. Сериозно. За тебе! Помагам. Не! Рипскин! Спокойно. Къде отиде то? Идва втори! Идва втори, който е слаб. Ще го бия спокойно. То как лети той? Той лети! Охо, пръснах го. Точно ли го убихме? На клипа ще видиш, че остана малко, ще да го бутна и изведнъж се телепортира. Гачи хакера. Нямам думи, човек. Хора сами ще видите на клипа какво стана. Дай да си играем още една обаче дуо. Ай. Това сме и... Да знам. 4, да. Кой отбор? Жълти ли? Жълти. Това е... Марианчо. Влез Марианчо, бе! Така, Марианчо. Ние го кръстихме, бе. Хора, не разбираме испански, обаче в коментарите да не кажете, че съм се оплаквала.
че съм се оплакал, че са били хакери. Съм като пива. Ама човек, на клипа ще видиш, че това... Само, те човек, знаеш като... Оха. Знаеш като съм убил той беше от нашия спор, нали? Не, Иван не е бил от нашия. Той беше от нашия спор. Иван беше от зелените. Добре, няма да си. Човек на клипа, то ще да го бутна на едно блокче и изведнъж той се телепортира. И се телепортира. Колко време вече? 5, 4, 3, 2, 1, бам. Едно я! Човек в кладенето няма нищо. Знам. Аз съм се пробвал. Чакай, оставим единият. Добре. Аз пък ще взема долния. Хинти. Имаш ли блокче? Не, ти? Не. О, боже. Имаш ли Значи кирка? трябва да си запичкаме от тях. Имаш ли кирка? Дай да щупим от дървото просто. И да, верно. Има по-бърз начин. Анто, бягай. Има по-бърз начин. Ради. Това не... Бягай! Готова? Да. Аз ти казах, че има по-бърз начин. Ако искаш аз да строя, защото ти си малко некадърен. Не бе, аз отивам към горния чест. Ама не го хъби, бе! Към Мида! Човек, отивам към горния чест, после ще го съберем. Ма давай после. На. Човек! Купай се! Ами нищо, само леко палих. Ега ти лакома! Поне ми остави нещо. Да, другите вече се намират и докато се наканиш. Изхъби ни цялото дърво. Да, ми ограбил всичко. Ти взе два честа, И? О, Ми давай, изхъби ни блокчетата и няма що. има още блокчета. Да, колко? 2. Познах ли? Аз какво взриви, бе? Какво да съм взривил? Нищо. Обаче, това остана непокътнато. Абе, дай блокчетата, бе! Не са мене! Да, всичките ли ги изхъби? О, ма гъд. Стига, може си играе. Няма да слизаш. Това е за фотки. Сякаш се позволя. Те другите вече са намирали. Там няма нищо. Много забавно. Абе, я морда от тук. Абе, дай бе, що изхъби блокчетата? Ами, има. Имам 9. Имам 9! Хубаво има. Що си жив?